Здравейте и добре дошли в това видео. В последното видео разгледахме как можем да създадем Can't Bleach и в следващото, т.е. в настоящото видео, искам да се спра на това как мога да добавя лапа. За целта стартирам командата и първото, което виждам е, че трябва да избера ръб. Например, т.е. когато отида тук, мога да избера или горния, или долния ръб. Когато избера горния ръб, лапата отива надолу, т.е. винаги в противоположната посока. Това означава, че ако отново отворя тук, тя ще отиде нагоре. Така мога да дефинирам тези ръбове в следващата стъпка. Мога да дефинирам точки тук, ако не искам лапата да бъде непрекъсната. И разбира се, имам различни опции за това как да прикрепя тази лапа. Разбира се, мога да дефинирам дължината тук и веднага виждам предварителния преглед. Разбира се, тук мога да дефинирам и ъгъла както. И да внимавам дали искам да посоча ъгъл или да бъда паралелен на повърхност или перпендикулярен на повърхност. Разбира се, имам и възможността тук да дефинирам фрезова ръб, където мога да зададам и инструмента. И така, имам тук много възможности как да създам тази лапа. Освен това, имам възможност да добавя това като скица. Тоест, ако имам специална форма на лапата, мога да я дефинирам или нарисувам предварително като скица и след това да я обработя. Когато направя това определение, мога със средния бутон на мишката да обработя тази лапа и веднага да добавя още хиляди лапи,